Добър вечер, господин Гълъбов. Вие чухте това, което каза нашият репортер за официалните съобщения след тази, всъщност, светкавично организирана визита. Много е важен контекстът. Добър вечер. Нека да започнем с това, че визитата е наистина изключително интересна, тъй като се вписва в една поредица от външнополитически събития, в които България става все по-видима като партньор, както на Европейския съюз, така и на НАТО. Искам веднага да кажа, че пред България се отваря един прозорец на възможности за позициониране в тази изключително сложна преговорна среда. Аз искрено се надявам, че и правителството, и министър Митов, и министър-председателя разбират възможността България постепенно да започне да изгражда тази си роля на посредник, на компетентен посредник в сложни отношения, тъй като аз смятам, че няма съмнение, че визитата на британския министър-председател е сигнал за това, че към България отношението постепенно се променя, но нека да повторя, има прозорец на възможности за позициониране на страната ни по много различен от досегашния начин във външната политика. Нека да разделим, как да кажа, бланкетните теми, тези теми, за които винаги може да бъде говорено между двама министър-председатели, и темите, които може би са били същински в тези разговори с Борисов и с Плевнелиев. Нали не можем да си представим, че британският министър-председател ще дойде за едночасов разговор, свързан само с положението на българските мигранти в Лондон или пък дори за кохезионните политики или за оценка на правителство. Какъв според вас е втория пласт на преговорите? Защото той е толкова изморен след тези дебати в британския парламент, че идването в София предполага нещо повече. Да, още веднъж да потвърдим и да подчертаем това. Това е само няколко часа след тежки дебати, 10-часови дебати в британския парламент за постигане на съгласие и участие на Великобритания в военната операция срещу ИДИЛ. Моето обяснение е в това, че една от темите, която започва сериозно да безпокои европейските политици, е напрежението между Русия и Турция. Отношението към Турция се променя. Нека да припомня само, че на 14 ноември българският министър-председател беше на среща с президента Ердоган и с министър-председателя Давутоглу. Веднага след това замина за Брюксел, за да представи турската позиция. Една седмица след това беше канцлера Меркел беше в Анкара. Така че очевидно е, че България постепенно се вписва в отношенията между Европейския съюз и Турската република. Аз предполагам, че това е една от темите, по която британския министър-председател има възможност да говори с господин Борисов и може би в момента говори с господин Борисов. Добра ли е връзката с доцент Гълъбов, да ми кажете от студиото? Добре, при мен има някакъв проблем. Тоест, да разбирам ли, доцент Гълъбов, че казвате нещо такова, че Европа, Великобритания, най-близкият съюзник на Съединените щати в Европа, искат да използват Борисов, българската дипломация, за по-мека трансмисия между Запада, Европа и Турция? Да, това е което имам предвид, защото България има възможност да бъде постепенно възприемана като компетентен посредник, като страна, която поддържа добри отношения с Република Турция и с Руската федерация, страна, през която могат да бъдат предадени послани. Българският министър-председател, българският президент са много по-близко до ситуацията, която предизвиква внимание в Европейския съюз. И точно за това казвам, че за мен тази визита се вписва в подобна логика на развитие. Това, което виждат в момента зрителите, са британските самолети, които излетяха тази нощ от базата на Великобритания Акротири в Кипър. Много ви благодаря, доцент Гълъбов. Това беше много интересен коментар за втория пласт на посещението на британския министър-председател Дейвид Камерън.